Вярка, да видим къде са яйцата. Едно яйчице. Не дей бърза, че баба ти не може. О, второ яйчице. Я. Трето. Всяко гледам в него. Чакай сега, чакай. Има ли в каручката? Чакай, може. Има. Има. Я го покажи на Ки. Браво. Браво. Айде да видим къде е другото. Принцип под вали. Всяко е сложено, там няма да пъти. Гледай хубаво. Я да го види баба. Какво е яйчицето? Моето. Всичко. Браво. Така. Аз знам къде има още. Доколкото ти знам. Трябва да тук с цяла сила да изкъртят. Може да няма там. Това е сила. Я виж тук край камъните да не би да е сложил. Дядо Господ. Не съм. Търси ги. Самака. 100%. Няма. Мамо, намерих 6 яйца. Браво. Според мен трябва да има повече. Вярка, да проверим насам да видим. Насам. Чакай. Да. Хайде, баба. Толкова ли не виждам? Да видим. Не ги виждам. Да проверим насам, ето. Аз мисля, че те са се телепортирали. Няма. Баба, няма. Добре, и аз поглеждам да видя, ама не виждам. Намерих. Къде бе, баба? Я. Пак моето. Браво. Ето всички са мои. Това трудно би се намери. Къде го сложил? Тъй. Добре. Чакай. Да оставим някой за Сашко. Сложи пък. Хайде да оставим другите за Сашко, бабо. Много яйца.
Браво, браво.